Архивите не са просто институция, която осъществява политиката по събирането, съхраняването и използването на архивните документи. Те са паметта на нацията и те представят историята, личностите, държавността, такива каквито са били. По повод годишнината Държавна агенция архиви стартира поредица от инициативи и една от тези инициативи е представяне на дигитални изложби на държавните архиви в страната под общо мото архивите на 10, 20, 30, 40, 50, 60 и 70 години. В началото на всеки месец, от април до октомври, държавните архиви ще публикуват по една дигитална изложба, чрез която ще акцентират върху най-значимите моменти от историята на институциите през всяко едно от десетилетията. Особено ценните и уникалните документи, които съхраняваме, ще отдръпнем завесата, за да разкрием ежедневието на архивите и архивистите. Ние, Видинският архив, който през 2020 година навърши 60 години от своето създаване, също вземаме участие в тази инициатива. И на 1 април публикувахме първата изложба, която е посветена на първото десетилетие от създаване на архива. В дигиталната изложба са показани най-важните събития от периода 1960-1969 година. Първите архивисти, първите сгради, в които са работили нашите бивши колеги, хранилища, първите документи, свързани с комплектуване и първите постъпления, контролно-методическата дейност, която сме осъществявали, и представили сме и един бюлетин за архивна теория и практика, който е бил в онзи момент новост в архивната практика, и този бюлетин се разпространявал в продължение на 8 години в фондообразователите, като им е помагал да организират своите учежденски архиви. Дигиталните изложби ще бъдат публикувани на Facebook страниците на всеки регионален архив, както и на административната страница на Държавна агенция архиви.